Здравейте! Във вторник имахме лекция на тема Самоценност на свободната детска игра и последствията от нейната педагогическа имитация. Понеже аудиторията сега е променена, аз само ще напомня някои възлови моменти от тази лекция, защото това, което ще ви предложа след това, като игрово учене, чрез една от видовете игри, за които става дума в тази лекция, автодидактичната игра, е продължение на теоретичната част, представена в тази лекция. В резюме... В четири основни пункта съм разгледала тезата за това, че когато истинската свободна детска игра бъде заменена с една педагогическа имитация на игра, само обявена като такава, но с ръководена дейност, има последствия. Ето в тези четири пункта доказване на самоценността на свободната детска игра, дефиниране на педагогическата имитация на игра, което е моя принос, класифициране подмяната на свободната детска игра с нейната педагогическа имитация като парадокс, и анализ на последствията от тази замяна. Отново доказването е разгледано в три пункта. Можете просто да се ориентирате, теории, ориентирани към големи групи, науки, психология, естетика, педагогика, отразяват само отделни нейни елементи. А цялостна теория на играта все още няма. Това е много рико, сложно и така значимо за хората, не само за децата, явление, което е наречено по много различни начини в теории, на които аз съм поставила някои акценти. Обърнете внимание, че започват още от началото на миналия век. 1916 година. Теорията на Карл Грос разглежда играта като форма на самоусъвършенстване. Теорията на Елкони 84-та като уникална общо човешка дейност. Не само детска, но общо човешка дейност. Теорията на Хьойзенха, холандеца, изследовател, който написа великолепната книга Homo Ludens, играещия човек. Акцента в неговата теория е, че играта е първична човешка функция, един от фундаменталните елементи на живота. Теорията на Клаус – форма на приспособяване, особено проявяваща се в по-ранна възраст. Теорията на Штерн – за инстинктивно самообразуване на развиващите се заложни. На тази идея се надграждат много други теории, каквато е, например, и практиката на Мария Монтесори за инстинктивното развитие на заложни. Тя залага на сложното преструктуриране на средата, която от своя страна да прояви тези заложни на детето по негов интерес, по негов избор. Удоволствие от процеса. Това е така познатата хедонистична теория на Карл Бюлер, която акцентува върху процеса на функциониране. И това е така, защото играта, от една гледна точка бихме казали, че играта е нерезултатна дейност, защото не е насочена към конкретен резултат. Но така ли е, щом като нейното проявление за развитието на детето води до толкова много образование и развитие в цялостен аспект, познато като амплификация на детето в предучилищна възраст, т.е. обогатяване на детето в предучилищна възраст. Тогава тя е много съществено резултат на дейност. Като асимилация и адаптация, теорията на Пиаже през 66-та година, способ за обладяване на символната знакова функция,
на основата на която е идеологията на Виговски за, например, сюжетно-ролевата игра, детето да бъде конкретната играчка, а ако иска да играе на фризьор, трябва гребен. Без уръдието то не се идентифицира с ролята. Но на следващ етап е достатъчно да има някакво подобие на гребен и просто да имитира движението, за да вярва, че прави нещо, което прави професията на фризьор. А в следващ момент и от това няма нужда. Използва вербализация и казва срез, готова е. И честната е готова, сресена е посадка. Така че за да мине през тези етапи от играчката към заместителя, към абстракцията в слово, детето се развива. Водеща дейност, тук и дейност в акцента на Виготски, като зона на близкото развитие. Какво има предвид Виготски? Това, което е непосилно за детето днес, става посилно по-късно. Издъпва до играта към зоната на близкото развитие. Акцентува, че е дейност. Леонтьев продължава тази идея, наличие водеща дейност. Още теории на Елконин за снимане, моделиране на социално отношение, за акценти върху поетапното формиране на психичните процеси. Затова естественият генезис на играта като лична практика на детето е важно за самото дете. Ако то не овладее по-лесния начин на играене, важен за по-ранния етап, съответен на възрастта, няма как да овладее по-сложната игра. Това е и поетапното формиране, което се развива и въображение, и мислене, и реч. Теория за експериментиране и откривателство, която носи радост. Автори и мои публикации по темата. Творческа дейност не е единствено лима, просто заради идеята за испанското присъствие в теорията на играта е тази селекция. Самоудовлетворяваща се дейност. Акцента, който поставя Димитър Димитров, автор на игровите технологии за за предучилищна възраст и автор на обогатяващата роля на играта като крайна идея, достигаща до тази амплификация, която говори за Борожен. Свобода, проявената свобода като най-дълбока същност на играта, отново редица автори и мои публикации също, с фундаментална роля за тялостната амплификация, също изредени автори и с капацитет за освояване на основни духовни практики. Така един бърз преглед на теориите има за цел да постави това многообразие на играта и изследвания, които разглеждат отделни нейни аспекти. Това, което беше идея на предходната лекция, беше разглеждане много подробно върху четирите вида игри и съдържащите се в тях самоценности. В днешната обща наша дейност, която е насочена към игровото учене, отново ще се върнем към тази самоценност. Какво означава това? Това означава, играйки на сюжетно-ролева игра, какво учи детето? Ето всичко това. Научава и организира самостоятелно своето игрово поведение, самосъвършенства се, като подчинява желанията си на избрана роля. Пресъздава и моделира активно труда и бита на възрастните и имитира модели на социални взаимоотношения. Но не само имитира, а и твори. Взаимодейства с други играчи. Осъзнава значимостта на игровия партньор. Овладява приятелски взаимоотношения. Осмисля нравствено-морални норми. Преживява силни емоции, радост. Удовлетворява се от потребността си от успешно справяне. Твори и развива въображението си. Развива знаково-символната функция, за която преди малко дадах примера с фризьора. Какво се случва с ученето в друга игра?
Играта драматизация. Ние на първата лекция много подробно се спряхме на всички видове игри, а тук само маркирам какви различни неща учат децата в различните игри, за да стигнем върху акцента на това какво учат децата в автодидактичната игра, на която ще бъде посветено и това, което ще правим заедно. Ето какво учи в играта драматизация. Разрешава нравствени конфликти, овладява еталон за добро и зло, получава своите уроци по морал, съпреживява радостите и болките на персонажите, изживява силни емоции, проявява емпатия, усвоява характеристиките на гласа, сила, височина, изразителност, дикция, умението да преразказва от позицията на герой, разбира езика на тялото, като подбира адекватни мимики и жестове. Ангажира се и като зрител, и като творец, т.е. в активна позиция, най-просто пасивен наблюдател на това, което се случва. Отхвърля неприемливостта на грубото поведение, като казва: не, не искам да приличам на лисицата, тя е хитра, лукава, искам да приличам на... кой, например? На ловеца, който помогнал на червената шапчица и на бабата. Искам да... други акценти са върху активизира фантазията на творческото мислене, отказва се от неприемливи постъпки, овладява култура на възприемане и поведение, придобива емоционална интелигентност, учи се на алтруизъм. Това е моя прочит за това какво учи детето чрез тази игра. Ако вие наблюдавате една игра драматизация на децата или ги реализирате, вие можете да направите свой списък на това какво учат децата докато играят. И непременно ще откриете, че различните деца учат това, което учат, с различно темпо и с различна ангажираност. Едно дете иска отново и отново и отново да играе на тази игра, друго дете предпочита не на тази, на другата игра. И това е съвсем естествено, то проявява своето лично предпочитание. Строително-конструктивната игра. Какво учи детето? Да планира предстоящата дейност, да вербализира предварително целта. И вчера този маркер, онзи ден, акцентувах и сега бих ви казала по отношение на предварителното вербализиране на целта, което има отношение към планирането. Основната разлика е в подхода на инженера и на пчелата. Пчелата строи къщичката или шестоъгълната форма на питата на меда, но прави това инстинктивно, докато инженера го проектира, планира като дейност, стъпка по стъпка, на същото се учи и детето. И да вербализира целта си, какво иска да построи. Замък, квартал, къща, зоопарк и планира стъпките, през които ще организира своята конструкция. Обмисля замисъл и вида на отиграване, сътворява креативно триизмерната конструкция, което е главната особеност на строително-конструктивната игра. Ако за играта драматизация, най-важното нещо е даване на нравствен еталон за добро и зло, най-важното нещо за строително-конструктивната игра е умението за възприемане на триизмерна конструкция. Осъзнава взаимовръзката цел, средства, резултат. Ако не е подбрало подходящите средства, конструкцията е нестабилна и се разрушава. Експериментира и изпробва ефективността на стратегии и сглобки. Не знам какви конструктори използвате вие във вашите групи. Познатите конструктори са дървени, метални, пластмасови, с глобки едно в едно, с болти, гайка. Но изпробвайки здравината им, вижда, че имат различна функционалност според материала и вида на конструкцията. Така че на следващия етап прави и своя избор. С кой материал, какъв вид конструкция да направи. Постига здравина и функционалност, придобива естетичен критерий. Мисля, че горе-долу са обхванати параметрите и ето сега
за автодидактичната игра. Игра с правила. Тук най-общо, нека да остане това, което виждате. А така ще ви предложа да погледнете и тук игри съм ви донесла, изработени от студенти. Ето, например, тази игра, която се казва Играй и обединай. Нейната визия е едно игрално поле, по подобие на не се сърди човече, но не съвсем. Има заимстване на два вида игри. Ако подобието е не се сърди човече, то е по отношение на играенето с пионка и придвижването по определен маршрут. Но тук имаме старт и финал. По самото игрално поле има препратки. Какви? Когато стъпи на бял плит, играчът трябва да изтегли едно животно от белия плит. Ако не знае да чете, няма да направи разлика от кой плит да изтегли това, което трябва. Ориентира му ще бъде, че ще трябва да изтегли карта. Ако да речем, посегне към плита, в който ние, четящите, можем да прочетем животно, и изтегли едно такова животно, очертано по конструкцията му, по силуета му, няма да го възприеме като карта. Тогава ще го върне обратно и ще изтегли от другия плит, където ще изтегли една карта. Тя прилича на карта. Каква му е задачата? Да назове животното, което вижда, да го определи дали е диво или домашно, да разкаже каквото би искало да разкаже за него и да каже с какво се храни. Ако направи това, детето печели един играча, не детето, а играча, защото играча може да е и възрастен. Играча печели една точка. Но тази точка не е просто кръгла, а е отново животно. Тези животни са разнообразни и всички са изрязани по техните контури и са и диви, и домашни. Без разлика какво е изтегляло, а пък какво жетонче е получено. Това се случва на бялото игрално поле. Когато стъпи на цветен плит, тук цветовете са лилав, розов, зелен и син, ето ги пликовете и съответстват на цвета, означен на игралното поле. Всички тях има пъзели. Пъзелите в този случай са симетрично разрязани. Не са с глобка едно в друго, а са симетрично разрязани. Не са много на брой, разглежда елементите и вижда, че от тези елементи може да направи кон. Ако се справи с това, също получава едно жетонче. Каква е разликата? В единия случай имаме заимстване на информация, позната му от околен свят. Какво е животното, диво и домашно, с какво се храни, да разкаже нещо за него. А в другия случай имаме пространствена ориентация. Има елементи на игра, има елементи на изобразително изкуство, за да конструира самия пъзъл. Времето, за което прави това, е малко. Посилно е. Може да бъде изчаквано, за да разберем дали ще получи жетон, а може и да продължи другия играч и ако се справи, получава си жетона, за да не чакат прекалено много. По този начин, тук са заложени 4 пъзела. След известно време сменяме пъзела, за да продължиме интереса към подреждането. Какво се случва, ако стъпи на усмихнато човече? Виждате ли, че има тук, тук, тук? С усмивка се връща на старта. Не му казваме излизаш от игра, не му казваме изгаряш, не му казваме губиш, т.е. няма акцент върху негативността на последствието, а има позитивна промяна. Казваме му с усмивка, се връщаш на старта. Това загуба ли е за детето? Не. Защото то може да попадне, след като се е върнало отново на някои от пликовете, което да му даде шанс да се справи с задачата и да получи точка, да получи жетонче. Когато
когато един от играчите стигне финала на играта, който е събрал най-много жетони, той е победител. Така измислено заглавието, а т.е. правилото, не акцентува върху бързината, с която ще преминеш по трасето, а акцентува върху реалното ти участие в съдържанието на играта. Ако знаеш повече за животните, ако знаеш кои са диви и домашни, ако можеш да кажеш какво се храня, ако можеш да подредиш пазелите, а вие, в последствие, не е задължително и в четирите плика да има пазели. Вие можете да сложите друг тип задача. Но еднотипността е, справиш ли се, получаваш жетон. И финала е с изброяването на получените жетони. И накрая всички, които са получили точки, подреждат във фермата домашните животни, а в гората дивите животни. Каква е функцията на това финално подреждане? Да не се стимулира материалността, да не се стимулира достигане на награда, защото често те ги взимат със себе си, слагат ги в гардеробчетата и искат да ги носят у дома. А така, подредени тук и тук, всички виждат колко богат е двора на фермата и колко е населена гората с диви животни. Нека да разгледаме няколко игри и ще се върнем на вашите идеи за това какво учат, играйки на такива игрови съдържания. Ето ви друга игра, направена от детска учителка в Софийска детска градина. Тя е своеобразен вариант на игра с карти. Тези меки карти, разбъркани, двете са зелени, двете са червени, може и да запомни детето какво има на едната и какво има на другата, но в един момент да речем, че съм изтегнала тази карта. Вижте тук в момента са закопчани елементи. Нека да ви покажа друга, на която няма закопчани елементи. Има очертаване на фигура и копче. Това е което вижда играча, който изтеглял тази, или тази карта, или тази, която е ракета, или тази, която е човече. Тези елементи нарочно са тук, за да ви подскажат какво се случва, кога. Играе се с един зар. Този зар има геометрични фигури, които всъщност ще съставляват след това изображение. Освен геометрични фигури има плюс. И освен плюса има и едно бяло поле. Когато отиграе плюс, има право на още едно хвърля. Когато отиграе някаква геометрична фигура, тегли от пазара на геометричните фигури съответствие. Например, играла съм триъгълник. Ще трябва да намеря от тук триъгълник. Ако на моята игрална голяма карта има триъгълник, трябва да преценя колко е голям, за да го сложа. В случая няма триъгълник, така че давам зара да играе следващия играч. Но ако играех с тази карта, тук има триъгълник. Но, вижте, тук има триъгълник и тук има много триъгълници, но големините са различни. Окомерно, без да пипа, по-скоро пипа всички, за да избере тази, която му трябва. Но избере ли един триъгълник и направи ли опит да закопчае за неговата част на фигурата, няма право да го смени. Просто играе следващия. Какво се стимулира с това? Докато гледам, трябва да преценя, че този триъгълник е доста по-голям от триъгълника на върха на самолета. Направя ли това? Другата преценка трябва да бъде по отношение на това какво е копчето. Вижте, тук има едно копче, което е правоъгълно. Тук има кръгли копчета. Има друг тип копчета. Ето такъв тип. Тик-так.
Виждате ли го там? Така че, освен на размера, на вида на геометричната фигура, размера и копчето трябва да прецени окомерно. Направи ли това, закупчава своята фигура. И така продължават със редуване, а който има отиграна бяла страна на зара, губи ред. Играе следващия. Така че всичките страни на зара имат функция. Предварително регламентирана в правилото. Който пръв успее да закупчае всички елементи от неговата фигура, той е победител в играта. Какво учи играещия на такава игра? Геометрични фигури. Свят. Преценка за това, кое копченце, защото вижте, нека да намеря някои с две закупчавания. Ето тук. Нали? И да брои. И всичко това да преценява, докато е наред за кратко време, така че имаме анализ, имаме класификация, имаме диференциране на тази геометрична фигура, на тази големина, както беше дали тази или тази. Ето един правоъгълник, коминчето е правоъгълник. Към серията е правоъгълник. Тази част на камиона е правоъгълник, но с различни големини. Тук има два квадрата. Тук има различни правоъгълници. Големината на краката са различни от големините на ръцете. Всичко това учи, без да разбира, че го прави. Има ли ръководна роля учителя в такава една игра? Не. Той е в ролята на помощник, на консултант, на съиграч, защото и той може да играе с едната карта, както в Не се сърди човече, може и той да играе с единия цвят. Пион. Друга игра. Познати ли ви са? Няма как да не са ви познати. Игрите домино. Класическото домино как се играе? Плочки. С плочки. Определен брой или 5, или 6, или 7 плочки, те ли всеки играч? Те имат обем. Те имат обем. За разлика от ето това, което е под формата на карта, за което ще ви кажа, че това е модифициран вид на домино, имат обем и могат да бъдат подредени така, че играчът да ги възприема. На първата плочка колко точки имам, на другата и да проследява с очи. Какво се случва? Там правилата са различни. Може да открие играта някой, който има 6 плюс 6 точки, или 5 плюс 5, или 4 плюс 4. И ако никой няма, отиват към 0 към 0. Ако никой няма, може да се броят, да кажат ти играеш пръв и играе произволна плочка, или пък да продължават да теглят от пазара, докато изтеглят такава, с която да открият играта. Нали? Ето ви модифициран вариант на домино. Вижте колко много наброй са плочките. Те са плоски. Първо тази разлика. После всичко това, което е заложено на тези плочки, може да бъде сведено до дума, изписана, която трябва да прочете. Може и да може да чете, може и да не може да чете. Вижда цифра, която може и да я познава, може и да я вижда само като рисунък. Имаме друг тип плочка, на която имаме отново цифра и брой пръсти. Значи до тук имаме цифра, дума и пръсти. Те могат да бъдат комбинирани така, че да имаме еднотипност. Ето. Само думи. Нито това мога да прочета, нито това мога да прочета. Гледам подобие на
рисунъка, както ако гледаме китайски иероглифи. Нищо не ни говорят, но в един момент можем да кажем този е като този и да го сглобим едно до друго. Ето така се редуват. Може да са само пръсти, може да са пръсти и дума, може да са пръсти и цифра. В тялото това... На случайен принцип се... На този начин може да се комбинират, не може да действат картинката дупла. Може. Ето сега не търсиме непременно съответствие на 3 с 3 надпис, но до надпис 3 можем да поставим 3 пръста. Или цифра 3. Ето тук вече по-високата степен на анализ и на мислене, за разлика от класическото домино, в което виждам 3 точки, слагам 3 и не мисля повече. Виждам 5 точки, слагам 5. Това значение на нови думи, ще ще трябва заедно да ги учат нашия студени на деца. За лошие, за плодове. За... Точно така. Това е друга форма на модифицирано домино. Имам и такова, но не съм го донесла. Когато се поставя, но пак е съответствие плод до плод, ябълка до ябълка, домат до домат. Докато тук е по-висока степен на сложност, защото то преценява дали до пръстите 2 може да сложи. Или ето тук имам 3 и 3. Ето тази плочка дава шанс както да отиграя надпис до надпис еднакъв, така и да поставя, само че, ето така трябва да върви подредбата, да е ясно кое с кое се комбинира. И другата трудност тук е, че не могат така вертикално, както класическото домино, това означава детето всеки път отново и отново си поглежда, за да не са видими неговите плочки за другите играчи, защото ако в един момент трябва да изтегли нова плочка, той може да направи един играч със своята разсеяност, ако не внимава, може да направи победител следващия играч. Как? Имам да речем, иска се да играя 3, но аз не мога да си прочета, че е 3. Задържам си тази плочка и продължавам да тегля и търся непременно цифра 3, която ми е позната. Изтеглила съм всички плочки и тегля, ако вие сте след мен, тегля от вашите плочки. Тегля и изтеглям всички ваши плочки. А кой е победител? Който пръв остане без плочки. И вие без да сте играли, можете да станете победител в играта. Не е ли така в живота? Когато разсеяността на някой прави победител някой друг. Това е единия вид домино. Сега ще ви покажа един много интересен вариант на друго домино, което се нарича великденско домино. И е една комбинация от няколко вида игри. Знаете ли ви играта Memory? Да? Знаете ли ви играта Memory? Memory е игра с карти. Ако имаме различни цветове, да речем подреждат се на 4 реда по 6 карти. Теглим 2 произволни карти. Примерно първата от първия ред и четвъртата от втория ред. Ако те се окажат от един и същи свят, две червени, например, правиме двойка и ги изваждаме. Ако не правим двойка, видяли сме цвета, ги връщаме на техните места. Тогава, който играе след нас, той вече знае. Първата карта на първия ред е червена, четвъртата карта на втория ред е зелена. Много логично е да не тегли от тези две карти, а да изтегли друга произволно. Например, втората карта от третия ред. Ако тя се окаже или червена, или зелена, вече знаеме къде е червената и зелената,
И втората карта, която теглим, е тази, която ни трябва, за да направим двойка. Разбираемо ли е това? И така групираме двойките по цвят. Това е принципа на играта Memory. Идва от памет и идеята е да запомним реда и цвета и по-бързо да направим възможно повече двойки карти. На този принцип, Memory, тази игра Великденско домино е конструирана. Само един момент тук да върна на мястото. Тук имаме веднъж играта тип домино, втори път игра тип Memory и трети път, позната ли ви е играта Черен Петър? Да? Да. В която има всички комбиниращи се карти в двойки и една различна. Тук едната различна е червената плочка на домино. Какво се случва? Изтеглят всеки играч по 4 плочки. Но, за разлика от доминото, в които играча вижда какви плочки има, тук не вижда на принципа на Memory. И всеки подрежда своите 4 плочки пред себе си. Тук няма да можете да виждате вероятно. Те са на случайен принцип. Умишлено ще поставя червената, раздадена на един от играчите. Но може и да не се падне на един от играчите. Може да се падне тук в общия пазар. Този, който има червената плочка, я показва на останалите и други до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Който видял и запомнил какво има на нея, е запомнил. Останалите да са запомнили. Следващата игра вече ще знаят какво има там. А вие какво видяхте тук? Жълти яйца. Великденско домино се казва. Значи на всички плочки има цветни яйца. Различен брой. И принципът е същия. Както на доминото. От лявата страна определен брой и от дясната страна определен брой. За да няма много въртене, може просто първият играч да отвори една произволна, да играе следващия. Тук в случая имаме 4 сини и 3 оранжеви. За разлика от доминото, където всеки поглежда имам ли от моите, тук не. Тук взима една произволна. Първата от ляво, например. Шанс. Има също 3 оранжеви, както се иска тук. Добяваме ги и така съм останала с 3 плочки. Играе следващия играч. Той изтегля една. Търсят се или 4 сини, или 4 жълти. Не е нито 4 сини, нито 4 жълти. Връща я обратно. Сега варианти може да има. Или да тегли от пазара. Но тегли ли от пазара, може да изтегли всички и да няма. И понеже не ги вижда, е трудно изпълнимо, затова просто продължава следващия. Но в кой момент трябва да е регламентирано, в кой момент ще могат или тегли само една. Не тегли много, а тегли само една. Изтегля една, не му върши работа, търси 4 сини, 4 жълти, задържа я при себе си, играе следващия играч. Принципът е същия, който остане без плочки, той е победител. Какво се е случило с едната червена? Когато някой постави долу 2 жълти, този, който има червената плочка, няма нужда да греши и да взима друга от своите плочки, предварително знае, така че функцията тук не е на принципа на черния Петър да се стремиш да се освободиш от нея, а тук тя е един бонус, защото е предизвестено, какво има на нея.
но то едновременно е показано на всички, което означава, че този, който играе преди него, би се стремял да не играе с двете жълти, кога обаче ще направи това? Ако веднъж вече е отворил и видял, че не е жълта, следващия път ще опита да направи това, а не да му даде шанс по-бързо да се освободи от кожата. Мислене, наблюдение, помнене, броене, разпознаване на цвят, подреждане всяка плочка на мястото си и който пръв се справи, печели играта. Ето какво учи. Наблюдава, преценява, брои, помни, следи играта на останалите играчи, контролира правилността на изпълнението, самоконтролира се, подчинява се на правилата на играта, дори да не му харесва, и така се учи да усвоява правила. Важно ли е да се научи да усвоява правилата? Защото правилата всъщност са законите. Като се научи да спазва правила в детската си възраст, ще може по-лесно да спазва правилата и по-късно. Сега малко преди да дойда при вас, моите студенти ми казаха, че са започнали масово да ги глобяват, ако пресичат неправилно. Ако пресичат не на пешеходна пътека. Пресичаш където мислиш, че е удобно, 20 лева глоба. Пресичаш на пешеходна пътека, но говориш по телефона, 50 лева глоба. Като ти се случи един път, два пъти, три пъти, и спираш да пресичаш където не е мястото, и спираш да говориш по телефона, докато вървиш по пешеходната пътека. Това е чрез санкция научаване на правило. А ако сме го научили, това умение да се подчиняваме на правила още в детската градина, ще се огледаме, щом не е пътека, ще се придвижиме 20 метра нататък и ще пресечем където трябва и няма да ни глубят. Още 75-та година, когато за първи път отидах в Германия, е това, което ми направи впечатление, че никъде нямаше угарки от цигари. Никъде. Вероятно е постигнато по същия начин. Правило – санкция. Правило – санкция. Това си доверен, ще функционира това правило. И през 30 години, за разлика от Кенас. Ами... Всичките хора си чакат наред в колона и в очерква. А Кенас това малко, като ти ще очерква, по 10 реда и ги обушат малките деца. Ами играйте повече на игри с правила. Да. Това е помощно средство. Аз казвам да кому, добре и родителите да ги пракемете с точки и по един на лоша. Три точки, кай вас на падаване. Добре, така ти се научите. Нямам против. Правила ли сме го и за родители, включително. Така. Тук сега една друга интересна игра. Направена е от учителка, начална учителка. Използвано е стандартно с метал. Но той е модифициран. Как е модифициран? Ето на тези плочки вертикалните са залепени картинки на професии. Тук са професиите и на гърба също са професии. Така че в играта участват 8 професии. 4 от едната страна и 4 от другата страна. Всичко останало е инструменти. На този ред са инструменти, обслужващи работата на полицая и работата на учителя. Щом към мен е това, което обслужва полицая, значи вие трябва да виждате това, което е нужно на учителя. Така ли е? На първия ред. Виждате ли? Да, да. Тук е учителя и всичко подредено след него са инструменти нужни на учителя. Може да слепаме? Да, може. Тук е професията, а останалото са инструментите. Ако се справи с това, какво получава детето? Едно жетонче, което е в
класическия вариант на жетон. След това изтегля една карта, бяла карта. Произволно. Ако назове какво изобразява картата, ако назове геометричните фигури, от които тя е съставена, броя им, цвета им, заслужава ново жетонче. Тези геометрични, тези карти, свят, брой, геометрична фигура. Като картите са най-различни, вие можете, ето вижте, например, справата, колко много геометрични фигури са нужни, за да се направи правилно. А пък има отделни карти, на които има само геометрични фигури. Така че има и по-лесен вариант, и по-сложен вариант. Има и подвеждащи. Ето, например, вижте тук. Ако види изображението, което е болко, ако каже какви са геометричните фигури, от които е съставено, и не обърне внимание, че трябва да брои веднъж тъмно-зеления цвят, веднъж светло-зеления цвят, няма да преброи точния брой триъгълници. Така че има и подвеждащи карти. Ако се справи, получава ново жетонче. След това тегли друга карта. И всичко това е активността на един играч. Избира професия, подрежда, жетонче. Тегли карта, назовава, преброява, получава жетон. След това тегли друга карта и това всичко пред очите на останалите играчи и на всички им е интересно. Тук на тези карти има часовници, будилници, които са или на точен час, или на и половина. Виждате ли? Будилника или 8 часа, или и половина. А съвсем съзнателно е подбран часовник, който нагоре е към банката, надолу са кръчетата, за да няма грешка между 6 и 12. Когато каже колко е часа, печели жетон. След този жетон, след това прави собственоръчно повторение на часа от картата. Каква е разлика? И тук имаме часа, и тук би казал същия час. Привидно е еднакво, но ефектът е различен. Знаете ли защо? Защото в единия случай участва зрението, а в другия случай, освен зрението, участва и финната моторика на ръцете. А защо това е важно? Аз с втори курс, с които имахме лекцията, за която стана дума, дадах такъв пример. В проекцията на мозъка, речедвигателният център, отговарящ на движението на пръстите на ръцете и дланите, е много близо до центъра на речта. Така че движението на пръстите на ръцете и дланите, каквито игри имаме, дай бабо огънче, варило мише кашица, кумче, кумче, все игри с пръсти, които стимулират речта. И тук възприемането на часа, веднъж зрително, втори път двигателно, засилва разбирането на знанието и ориентира за времето и за часовника. Има една великолепна книга на един руски психолог, казва се Коломински, човекът психология. И той там дава един великолепен пример за един професор, който през Втората световна война получава нараняване с куршум на кората на мозъка. Куршума не се задържа в черепната част. Вследствие на нараняването се получава един ефект на... Ето, например, ако му се покаже на картинка, той казва, има кръгче, има второ кръгче, има връзка, има... как да ги наречем, лулички,
Но не може да каже, че това са очила. Професора, който има абстрактното мислене, има ниво. Как се е получило това? Вследствие на нараняването се е нарушила способността на мозъка да синтезира отделните елементи в цяло. А друг случай на един кантонер. Знаете ли какво е кантонер? Някой, който работи в железниците и поддържа пътя, железния път. Когато е бил на работа, е получил нараняване. И това нараняване е като един лост, метален лост, който пробива главата, излиза от другата страна на главата и за да бъде опериран, го трансплантират заедно с този лост. Оперират го, човека е жив и здрав, цялостната промяната вследствие на травмата се изразява в промяна на характера му. От един спокоен, любящ, търпелив човек е станал арогантен, нападателен, себичен и вместо да упражнява професията си на кантонер, той се вози във влака, разказва си историята и очаква хората да му плащат за това, че той им разказва своята история. Така че при ученето в игрите, колкото повече различни сетива участват, толкова по-ценно е за ученето, което играта предлага и за трайността на ефекта от това учене. А това, което не ви казах, че при професора, вследствие на нараняването, визуализацията е нарушена, но когато пише, той използва, например, вече може да използва очила. Тоест, двигателната памет е съхранена, визуалната памет е нарушена. А с цел да даваме повече шансове на детето да осмисля информацията, която има, какъв тип препратки? Веднъж към визията, веднъж към действието, веднъж към придвижване на тялото от едно място на друго, стимулират различно учене. От кой възраст? Първи клас може да е. Зато ще гледам дека от 6 години клас. А сега моите деца са в детската градина на 5 години. Да, може да е. Да. Могат да го направят, да. Малко ще се затруднят в часовника, но на първи етап ориентацията за точен час ще могат. Но когато е тук, вече може колко е сега. Може да е 3 без 15 или 9 и 15. То не се вижда коя е по-малка, коя е. Съобещание може да е детето на нас. От 5 години съобещание може. Да. Както и... От кой възраст по-мали можем да ядаем? Не. Автодидактичните игри са над 5 годишна възраст, защото тогава могат да се подчиняват на правила. Отделни манипулации могат, но не могат да се подчинят на правила. След като са показали часовника, теглят тази карта и си избират или дневната част на денонощието, или нощната част на денонощието и казват в този час какво обичайно прави едно дете. Например, 6 часа сутрин какво прави и 6 часа вечер какво прави. Това е визуална представа за денонощието, което няма как да го представите по друг начин. Това е търсене на такива визуализации, на абстракции, сложни за децата. И накрая всички заедно правят един часовник. Как изрязват самите стрелки и ги закачат или с кламер, или с кабърка, или по някакъв начин, или с пластелин. Така че вече могат да играят на и 5, и 10, и 20, което не е идея на другата част. Виждам, че времето напредва. Искам да ви ги покажа, защото са интересни. Ако е прекалено много информацията, съм готова да спра, когато вие ми кажете. Но аз съм ви донесла да ви покажа идеи. Продължаваме нататък. Ето това е една великолепна игра, направена от студентка-магистърка
която е завършила икономика като бакалавър, а като магистър предлага тази игра. Тя е по аналогия на стара, готова, купена игра по математика. А тук нейното предложение, принципа е същия, но се използва за целите на речта, на езика. Какво представлява игралното поле? Не знам дали го виждате. Има хоризонтал и вертикал. Едното е точки, другото е цвят. Останалото, разпределени в 5 групи, всички започващи с една и съща буква. Приятели, празници, приказки, постъпки, професии. По половинка картинка. Какво се случва? Играе се с 2 зара. Ето такива 2 зара. Повтарящи това, което виждате тук и това, което виждате тук, е на заровете. И с едно хвърляне, ако, например, ми се е паднало 5 жълто, какво правя? Жълто, 5. Засичам жълто и 5 и търся половинката на тази картинка. Къде ще я търся? Търся я в групичката, където има надпис. В случая 5 жълто, виждам, че има Дядо Мраз, Дядо Коледа, не знам кое от двете използвате като термин, и ЛХ. Къде ще го търся? Тук е написано празници, но ако детето не може да чете, как ще се ориентира? Поглежда във всичките тези джобчета, които са с надписи. Ето ги. И сравнява. Доближава цялата тази групичка до този надпис и разбира, че не е професии, разбира, че не е приятели, разбира, че не е приказки, разбира, че не е постъпки, значи трябва да го търси друга групичка, която е празници по закона на Мърфи, се оказа последното. Търси сглобката, как поглежда нещо, което прилича на Дядо Коледа. Какво ще е то? Ето, част от чувала и част от неговия кожух. Сглобява картинката. Ако искате, можете и да дойдете да го виждате. Няма как да го покажа вертикално. Сглобява картинката. Ако се справи, получава една точка. Пожелание. Или рибка, или пеперутка, или цвете. Те са направени естетични, красиви, не просто като предишния жетон. Ето едно усмихнато цветенце. Всяко дете, играч, би се радвало да получи такова отличително. Творчество, креативност, сътворявана тук и сега. В рамките движение има, а по същество това означава оглеждат се, опознават обстановката, в която се приспособяват с един чаршаф, могат да се направят много неща. Ако се справят с тази етюдна форма на играта, и двамата играчи печелят точка. Играе следващия играч. Вие си представете, с такава активност на всеки играч, колко време продължава играенето на такава игра? Може да е 1 час. Дека има интерес. И тези 5 деца, които играят на тази игра, просто спокойно си играят там, правят каквото правят, на другата маса играят на другата игра, на другата маса играят на другата игра, после си сменят местата и времето за 1 час, 2 часа, или 15 минути, 20 минути, зависи от интереса, е ангажирано пълноценно, в резултат на което те започват да учат. Какво? Научава игровите правила от равнопоставена игрова позиция. Никой не е над правилата. За всички правилата са еднакви. Приема санкциите от неспазване на правила.
не му харесва, че е стигнал до усмихнатото човече и трябва да се върне накрая, а от начало, но това е правилото. Научава се да приема санкциите. Овладява умение за спазване на правила. Стреми се към постигане на игрова цел. Експериментира с различни игрови стратегии. Например, при не се сърди човече, стратегиите какви могат да бъдат? Може да играе с една пионка, може с две едновременно, може с три едновременно, може с четири едновременно. Това е неговата стратегия, носи и последствията. Защото може ли да си разпредели вниманието, да следи къде са му всички пионки, да се пази от тези, които го застигат и го блъскат обратно? Ако пък заложи само на една пионка, като го блъснат, играе пак няма 6, играе пак няма 6, играе пак и дълго време не може да играе. Така че той експериментира и избира някаква игрова стратегия. Използва широк диапазон от информация. Игри, виждате, че е широк диапазон от информация. Усвоява разнородни умения, се измерва се с другите и се опознава. Защото за детето е важно в играта да се доказва пред другите играчи. Те да разберат, че се справя, че е пръв, че има най-много точки, че е завършил пръв. И как, госпожо, аз свърших пръв. Или мамо, аз днес бях пръв. Това е съизмерване. Спрямо другите, в тази игра съм пръв. Това не значи, че съм по-умен. Това значи, че в днешната игра съм се справил по-добре. Какво се случва нататък? Редуват се. И при определен брой от игравания на тази игра, ако всеки е играл по три пъти, например, спират, броят кой колко точки има, който е събрал най-много пеперуди, получава златния еквивалент на пеперудата. Който е събрал най-много цветенца, получава златния еквивалент на цветето. Който е събрал най-много рибки, получава златния еквивалент на рибата. Така е ясно кой е събрал най-много. И всички заедно сътворяват креативно, ето, например, пеещия букет. Нали си представяте всичките тези красиви, усмихнати цветя, разпръснати тук и тук, каква красота ще сътворят. А групирането може да бъде тук повече, тук по-малко, или симетрично, или както децата преценят. Но то вече естетически действа на всички. Това е по отношение на тези, които са събирали цветя. Тези, които са събирали пеперуди, могат да сътворят пеещата или пеперудена феерия, например. Тук, ще населят с пеперуди. И накрая, тези, които са събирали рибки, ще си направят един аквариум. Но сега, тук ще го направят. Тук могат да сложат пясък, камъчета, мидички, могат да направят оригами, могат да изрежат, могат да изкъсат елементи, с които да населят тук аквариум. Но край на краищата, след края на играта, отново аквариума трябва да бъде в този вид, за да може да се играе следващия път. И тук подреждането е само моментно. Не ги лепят. Както и тук. За да може при следващото отиграване отново да могат да направят това. Харесва ли ви игра? Има идея, има алгоритъм, има разнородност на предлаганите действия, но всъщност какво учи детето, докато играе на тази игра? Учи се да чете или да разпознава рисунъка на надпис. Учи се да... с буквата П, почнем. Всички. Това е подвеждащия елемент. Приятели, приказки, професии, празници, постъпки. Учи се да се ориентира пространствено,
аналитично мисли, ако това липсва, коя от няколкото възможни е тази, с която да сглоби, разказва. Има движение. Има артистично изпълнение, има стимулиране на въображението, има партниране с друг съиграч, с който да направи, и двамата са заинтересовани да получат жетон, така че се стараят, помагат си. Какво още има? И накрая има творене. Има и общата идея на автодидактичната игра, умение да спазваш правила, да се подчиняваш на правила. Поне още две игри ще ви покажа. Залепва се. Да достигнеш върха, се казва тази игра. Прилича на игра, купена от магазина, но не е. Тя е идея на студентка, действаща учителка в детска градина и изработена в такъв отдел, психопечат или където би могло да бъде направено това. Тя е в най-голяма степен интегративна по отношение на образователните направления за подготвителна група. Напомням ви, че играта се казва да достигнеш върха. Върха на какво? Ето на тези стълбички. Има 4 цвята стълби. Синя, червена, зелена и жълта. Играе се с стикери. Тези стикери могат да бъдат и ето такива. Те се купуват, важното е да се лепят. Всеки играч се избира с кои стикери ще играе. За всеки цвят стълбичка има по 4 плика. И тук, за децата, които трябва да се ориентират, какво има? Има нарисувана стълбичка с едно стъпало и цифра 1. Същото е направено за 2, същото е направено за 3 и същото е направено за 4. На всеки цвят пликове има същото нещо. Тоест, какво казва тази информация? Че ако нямам мой стикер на червената стълбичка, за да мога да залепя своя стикер, ще трябва да изтегля от червения плик, отнасящ се за първо стъпало. После за второ, ако вече имам тук стикер, така че ще съм се изкачил на тази стълба. Вижте, има тук 4 на червената. Има по 4, 4 по 4, 16 успешни активности трябва да има, за да съм успял да се кача на върха на всички стълбички. А какво се случва на всяко стъпало? Ето, за стъпало номер 1 на червената стълбичка, от този плик тегля произволен плик, в който какво има? Има картинки, една буква и много изображения. Задачата на на играча, за да се залепи стикер на своята първо стъпало, е да отдели изображенията, чието наименования започват с тази буква. Има и излишни. Ето, например, какво е това? Гъба. Отговаря ли на гъб? Значи я подрежда. Професорки, нам чекат за предаване, да има ли около да ден сад. Той след 5 минути? Да. Ами, до никъде сме, такава е идеята, с буква и подреждане на... Това е за едното стъпало. За второто стъпало имаме
само за единия цвят, но тя интересността е в последователността. Тук имаме картинни изображения и повторени същите картинни изображения, не под формата на карта, с разделение на срички. Например, Лула, две срички. Разделено е, а тук имаме телефон, три срички. Същата картинка, ето както Лула ви дадам примера, има я тук и има означение с... Ето Лулата я виждам. Детето може да си направи проверка. На две е разделена картинката и това му показва, че сричките са две. Тоест, затова второ стъпало учат се да правят анализ на думите и отделяне на думата на срички. При първата имахме съответствие звук, буква, изображение. Тук е разделяне на срички. На третото стъпало има изречение. Схема на изречение. Това в вашите подготвителни групи прави ли се? Ето, например, изречение от две думи. Тегли една произволна картинка и трябва да измисли изречение с две думи. Тази схема се използва при ограмотяването в първи клас, но под формата на игра и в лесен вариант, само с две думички, то се научава. Щом тук има една рамка, значи това е главната буква и това е първата дума. И щом има още една чертичка, значи изречението трябва да е от две думи. Ако са три, с три думи. От всичките тези изображения избира една, прави изречение с две думи. Ако се справи, лепи стикера. На четвъртото ниво имаме разказ. Значи с четирите клика на червения цвят работим само по български език. Едното е звуков анализ, другото е сричков анализ, другото е осмислене на изречение и последното е работата върху монологична реч. Изтегля една произволна картинка и прави кратко разказче. Това е всичко. Справили се? Лепи стикер. Това е за български език. В жълтите пликове са песнички. Има много изображения. Една, ако може да изпее песничка за влакчето, лепи стикер. Ако може да изпее песничка за зимата, лепи стикер. Това е принципа, картинките са много, песничките са най-различни, стига в нея да се изпее нещо за този образ. Така се качва по жълтата стълба. На синята е математиката. Математиката има много интересни идеи. Едното е за броене, другото е за групиране, другото е, например, зелената възглавница се намира между тази и тази, за пространствена ориентация, от ляво на тази, от дясно на тази, на едното стъпало. На другото стъпало имаме групиране. Ето тук има много плодове и зеленчуци, брои се и има влакче. На всяко вагонче, според броя, могат да бъдат качени. На следващото стъпало има групиране на множества. Тук на това е геометрични фигури. Малки, големи, в цвят. Може да избере и да каже, че това са два кръга. Еднакво големи, един е зелен, другия е червен. Може да ги групира по големина. Може да ги групира по цвят. Две разнородни фигури може да ги групира по цвят и да каже, това са две различни геометрични фигури, един кръг и един триъгълник, но жълти на цвят. Избира, ако отговаря на изискването, лепи. И на последното, четвъртото, какво беше? Сериация и класификация беше едното. Това са идеите за математиката и има и околен свят, в който има много празници, например. В единия плик има картинни изображения за празници. В единия има националности, знаме и двойки по националности. В другия има пътни знаци. Все идеи от околната действителност.
разпознава го, назовава го, казва какво означава, а това са професии. Всяка карта съответства по цвят на плика и в един плик има една и съща идея, повторена много, много, много пъти. Така че вероятността да му се падне същата карта е много малка. Продължителността на играенето на тази игра е много дълговечна. Тук идеята беше в един по-късен момент да включа една друга презентация, която е за игрово учене. Вие я видяхте в един момент, но след като така ни изчакват, ще трябва да се ориентираме към свършване. Ще направя една кратко обобщение. Автодидактичната игра е игра с правила. Най-важното нещо е, че учителя не участва като водещ и над правилата. Ролята му е на съиграч, ролята му е на консултант, на медиатор, на помощник, докато децата научат правилата. Оттам нататък правилата ги учат. Нашата задача като учители е да измисляме такива игри, наситени със съдържание, което само обучава децата. И ако дидактичната игра, се получава ефекта и автодидактизъм, което значи способността на играта да обучи съдържание. Много неща учат децата докато играят. Идеята на днешния разговор беше ученето чрез игра. Опциите са много, децата желаят да се учат, играта е жизнено важна за тях. Ако им предлагаме да учат с игри, ще съхранят интереса към ученето и ще са успяващи деца, успяващи ученици, процеса на играене ще им носи радост. И при това, ако в едно занимание 5 деца са разбрали какво да направят, то в многократните повторения на играта всички деца в един определен момент ще овладеят потенциала на играта и по този начин не само ще достигнат стандартите за възрастта, но и ще ги наскочат. Благодаря за вниманието. Надявам се, да съм била полезна.